ground. Am deixat tudo meu gameplay esse Magnus. Ало, кажете здрасти. Кажете здрасти. Здрастувайте, бе! Няма. Няма. Здрасти, YouTube. Support да активаме жди. For my channel. Тоест, за мой ченъл. Не качвам редовно клипове и той не качва. Редовно. Абе, елате, бе! Не бяха с Магнус беше. И вижте Магнус полудя партия. Дай да те вкараме при кравите. Спри, бе. Ти гори. Гори и прави партина, задна прави. Не? Оп. Съмра. Вода! Вода! Водата ти е бъгната, не може да се влезне. Защото вижте там има точове. Вода! Вода! Там има вода. Вода! Вода! Паднах, не мога, няма Запали си край. Запали си край, предизвикам те. Аре, елате, бе! Стига да скайте сега. Глизам, ще се бутнете, ще... Кравата бега! Не, бе! Маникате! Слагайте! Не! Аре, слушайте му, е! Така. Избих Не, аре, крави. чао. Аре, мати, ще вкарам тама. Добре, аз се махам. Ока махам се. Това ти беше целта? Мгм. Окей. Те са червени отбор, просто са много добри с мене. Там къде ми Много отпалват. с мене. Кажи, кой от синия отбор? О, бата, и аз вече не си спомням. Вау! Суроко, Фудевър. Кой беше още? Доктор. Кой беше? Крайон Плейс. И това са. И аз. Да, само ако бях... Емо. Има и други, има как. Кои са другите? Няма да казах. И аз ги изборих всичките. Не си. Точно съм. Човек, не може само в синия отбор да са трима. Абе, Вие сте... добре. Синия отбор са с тима, ама как? Кои са другите? Не помня колко. Двама. Трима. Кои са другите трима? О, то вили за Ремитко топли. Хора, ние сме съседи. И това ми е развитието. Аз почнах преди час. 2 часа почти. Да се развивам и те това прави за 2 часа. Всичко. Нали така? Митко топлите мон. Слънце да. О, тук има оферти на Митко топли. Добре. Има и някой вилича, за да си трейдна малко колет. Не. То как да го избутам до късата. Това е проект само. Няма да живея в този хол. Само ще го направя за нещо като... Какво да бъде този хол? Какъв да бъде? Ти няма ли да живееш в него? Не. По-добре предпочитам отвънка.
Сори, че не съм снимал много време. Нещо ми се бъгна, щях да кача клип в БДПП. Нещо се бъгна и остана 58%. Какво стана, бе? Геби, Остана, бе. Какво стана, бе? И мен ме портна. къде ме портна, бе? Къде е тът потна? Човек, тук всичко в океана. Там е суша. Да. О, не, човек. Някъде да се така да сме. Чакай, аз ще се таковам. Ще се... Сървър се казва Sign SMP. SMP сървър. Тук някакъв океан ръли. Ще се... Sorry for choice. Къде съм, бе? Как го направи това? Искам да ме телепортираш. Ще портна. Здравко! Не, човек, остана този океан. Але лягайте. Аз няма къде да лягам. Зако ме телепортира някъде. Телепортни го. Готово. Всичко е правилно. Това беше малко трол от мене. Портнах се на рандом координати, които написах. Да изпеем Е, така, песента. за- Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Видях каква ще му е реакцията, защото ми беше интересно кой ще каже, като го портна някъде на майна си рани. Аз мислех, в смисъл, съм умрял. Как ще умреш като те Как ще телепортна? умреш, като си още жив? Лисата на зомби, набие се. Как ще умреш като още си жив? Чай Айде. малко е скинлей. Ай, килър, заспивай. Те са. Не съм килър. А как се кръсти в сървъра? Шарк. Ама дори да съм се кръстил килър, съм шарк. И да се бе кръстил шарк. Най-по-хубаво ще е. Една Сега и ще години. съм. Той Сега може си- да променя името на премиума. Я направя да си направя бонмил да си оголема растите. Не, бе, човек, пак ме спална тука. Бруталните Къде? храсти. Цялото тук е във вода. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не е здравко. Не, моля ти се, не ме телепорт, моля ти се, моля ти се, моля ти се. Я да видим на 0-0, какво ще искаш ли? Не, айде. Айде. Искаш ли? Ако умра, ти си виноват. Окей. Ще те портна, ако кажи ми ако умираш. Аз летя. О, Уа, тук е мега яко, ела да го видиш. Това е айде. някакво място, мате. Я. Виж, я тук, ако има хайта ми. Виж, погледни там. Човек, what the... Какво Това е има? най-якото. Това е най-бъгнатото място в целия свят. Какво е Да, това бе, място? най-якото. Най-якото. Има бъгнато, човек. Това 0-0 е брутално. Телепортнете си до хума. По-първото бе след ясния сняка макар. Здравко, запиши координатите на тъпъто и се телепортнете до хума. Не, няма смисъл. Там има бъгнат чънк, после може и на нас да ни бъгна хлама, ако заживеем там. Ай, това е много далече. Телепортнете се до мене. Защо не ми дава надпис команда? Написах хоми и се става. Защото няма такава команда, бе. Да. И то няма плагин за хум. Умирам! Умирам, гличнах се! Тъпате се до мене. Тъпате се до мене. Прейс, бе! Копай нагоре, да видим къде сме. Не ми дава да шупа блокове! Как бе? Ето ме ми дава. Виж! Знаеш ли какво? И 37 стъкло не ми стига. What? Не виждам нищо! О, виждам светли! На. Не, бъгнах се! Къде си, бе? Ето. Тук. Айде, XP бацка. Значи на координата 10 000 Не!
Удари си само накрая, какво искаш? Само една, ама тя ще даде с 300 бата. Я телепортирай килъра до 0-0. Не! Не моля ти се, мъртви Не искам да ходя на това тъпо място. Ако беше тъп. Не! Пак се бъгнах, се умра! Трол ли му направи, Здравко? Да. На 3 сърца бях! Сега малко се регена, като ядох морков. Ти се опита да ме... Лап? Къде го телепортна? На мен ме Прикола телепортна долари. на вода. Какво? Мен телепортна на вода. На вода? Над вода. На Ама нула? ти на Да? 0-0 ли го телепортна? Да. Телепортнете се до мен да видите. Абе, ние бяхме там. Телепортнете ме до хома. Са. Няма. Искам да си мисли, Здравко да беше казал няма. Опа. Events Total Rage. Нали, ще трябва да напиша координатите да се връща. Нали, човек, това ще е бати трола. Крипър! Yes, бе, се гръмна на фермата. Не бе. Къде съм? Къде си? Не знам къде съм. Не ти ли е заредило? Не, заради ми, ама не знам къде съм. Не мога да ям храна. Как да не може? Лак не мога да си изям храната. О, мъга, верно ли? Се умра! От? Не мога да си ям храната. Бързо телепортни, ама тя координати са Я искам да... Я, къде, какви са я? нереални. Уй! Бат якото място. Ти къде си? При тебе съм, аз ще се портна до... Ето те, бе. Ка? И мен ме тъпа. Ако не се глична, да. Не мога да се мърдам някой да му удари. И така става. Не! Ако избягат кравите, аз не съм виновен. Ти си виновен. Ала, жипухче, бе! Е. Жив и здрава, да. Тук има крипър. Крипър. Ох, Крипър. къде? Стиквата. Не го видях. Статиква, нищо не виждам. О, Статиква, нищо не виждам, бе. Свалила. Свалила. Лак, аз виждам. Той аз виждам, ама малко. Ходи Я? да... Това знаеш ли колко малко виждам? Мати, слушай, блокче. Благодаря, че ми изкарахте кравите. Много сте добри. Няма. Кой се ще... Човек, заболяха му очите от това. От тази тиква. Добре, спри да носиш. Ще те килна, ако не спреш. Сто? Бате, тронали сте ми мината. 100? Гигове. Искам с морков. Не, бе, човек, се умра. Айде още веднъж. Предизвикам те му вече с веднъж. Добре. И аз искам, защото съм наполовина. Добре, така. Умрях. И къде с диамантите? Тайна. Айде, не сме един тим. Няма да се ползвам. Няма диамантите да се споделят. Да, бе. Марти, яре... Я ще да легенда живи. Вече съм фул. Кога, бе? Я кажи ми, ще да порта да пак на някакви работи, човек. Айде, бе. Това е много забавно. Ако не умра, де... Телепортни го на едно. Телепортнира, бе! Умирам! Дядо ли беше? Хора, тия си правят Там бях в експерименти. блокове и останах на половинка. После, не знайно как. Аз останах на 5 сърца, а после да се регенах. Айде отново. Ама други координати.
Айде да ни прати заедно с скилърцето. Не. Тук всичкото е в сняг! Умираш ли? Не, всичкото е в сняг! Я? Бяла мечка! Какво видя бяла мечка? Не бе, мога да видя бяла мечка, виж! Аз те бях портнал на същите координати, е тук някъде, да, някъде е тук, обаче е тук долу в тази планина. Между другото. Точно, аз не можах да си измъкна. О, Това е мега яко. това знаеш на колко блока е от там, където сме ние? Колко? 400 000 блока. Затова ако кой порт на хилъра съдва рамено. Не. Бата, няма съм ви приятел, ако ме попнете. Ебан се, после Искам 400. за едната игра. Бате, аз не искам да се заговаряте ми те заради вас. Няма да си ги загубиш. Те още са в хомито ти. Само с сигурно на 400 блока. И 400 хиляди блока. Ама няма да си ги губиш. Така. Ох, волата малко храна. Зайци! А тома имаш някакви зайци, които могат да се бият. И пенха шиантан. О, мъркоки. Я ме телепорти на някакви други координати. Исках на 1 милион. Айде. Давай. Не може. Аз 900 е към 100. Към 100. 999. Айде. О, побърка. Колко дявятки имам. Даже, обаче стой там, може да се окаже, че е плен си мога да умреш. Така, да те Какво? че е плейнс, да не те портна много нависоко. Айде стига правихте експерименти по-сериозно към клипа. Се първа. В вода съм! Паднах от високо и съм във вода. О, я! Колко високо. Стойте хода има лак. Ако тук не беше спал на... Ти още ли снимаш? Да. Аз ми пратиха на майна си райна, човек. На някаква пустиня. Май е пустиня, я? Да, А, не! Пустиня е! И сега представи си откриме друго село. Бати якото. Аз ще обера всичко и ще бягам. О, сървъра малко лагва. Вземи съм цел, за да съм скочил. Ти чак сега ли забеля, че са вълагва? Той сега почна лага. О, имам плюс 12 сугар кейнс. О, много се. Вау, това е тази пустиня, бе. Тук е пустини зайци. Стой малко! На Египет фараона! Това белия зайк е на Египет фараона. Ела тук да минеме през това. О! Какво? Не падай! Така хода, надявам се, приха са без лайк, коментари. Чао.